Дошли! Днес сме девети ден от трансформацията, която започнахме, или маратона за трансформация, ново начало. Този модул, втората седмица, ние ще си говорим и продължаваме да си говорим за емоциите. Това е начинът да се справиме с това невидимо пространство. Ани, благодаря ти, че се включваш. Приятели, благодаря ви, че отделяте част от свободното си време, от време-пространствения континуум, от това, което сте вие, което се намирате в момента, в всякакви чувства, във всякакви емоции. Вие сте намерили време, сила, желание, най-вече вкарали сте намерение за това да промените себе си. Това е разковничето в играта. Почнем ли да се променяме? Ние всъщност ставаме творци на нашия живот. Когато станем творци на живота си, тогава ние сме харесвани от невидимия свят, от енергиите, които ни захранват, които ни обслужват, и тогава получаваме всъщност количество енергия. Тогава всъщност ние имаме достатъчно, да кажем, средства, ресурси да си платиме някъде енергийни неща. Тогава даже, колкото и странно да видим, по-натам ще си говорим в с напредване на дните, как може с намерението да направим така, че да сътворяваме нашата материална действителност. За да го направим обаче това нещо, ние е хубаво да разберем как работят нашите емоции. Защото ако не сме в хармония и в баланс, ние няма как да получим енергия. Ние няма как да разбереме после тази енергия къде да я инвестираме. Няма как да ни покажат. Защо? Защото ние сме бедняци на енергия, да кажем. Ние се учиме тук да бъдем как да бъдем богаташи в енергийното пространство, за да може да с лекота да ни се случва и в физическото пространство. Добре дошли на всички! Говориме си за емоциите. Аз направих едно въведение. Докато се включвате всички вие, напишете ми, чувате ли ме, виждате ли ме. Защото все пак техника, докато се включват и изключват нещата, примерно вчера ми падна телефона, докато го дигам, какво стана, тук е така стана мазо. Искам да се вида. Знам, че работи с малко закъснение. Напишете ми, виждате ли ме, чувате ли ме. Да. Супер! Чува ли се добре? Вижда ли се добре? Чакам да ми дадете по едно палче, по едно сърчице, там да напишете чува се, вижда се, за да знам, че не говоря в пространството. Защото и това ми се е случвало, в което си говоря аз и след петата минута хората ми пишат, не се чува. И след това влязох в такива обяснения. Не искам да се повтаря. Добре, да приемем, че се виждаме, че се чуваме. Въпреки, че нямам нищо написано, виждам сърчица, палчета. Днеска работиме, приятели, за да разбереме така един от сериозните претенденти за титлата на емоционалното царство. Или това е гнева. Гнева, приятели, първият шок, който ще ви кажа, че той не съществува, защото просто го няма на физическо ниво. Обясних, че ние приемаме света с чувствата. Приемете, че оттам с помощта на дишането се появява в менталното пространство и там всъщност се появяват всички емоции в нашето тяло. Някои от тях са по-силни, други са по-слаби. Примерно гневът, защото днес не говорим само за гнева, ще говорим и за други емоции, цялата седмица е такава, се появява само защото ние нямаме силата да управляваме процесите. Тоест, контрол фрик. Ние не сме контрол фрици, или ако сме контрол фрици, ние по принцип нямаме тази, не ни е дадена възможност да управляваме процесите. Т.е. ако не мога да контролираме нещата, в нас се заражда онова чувство,
наречено гняв, защото не зависят нещата от нас. Това нещо се появява в нас, що имаме емоционално пространство, т.е. в нашето ментално пространство. Аз ви обясних и предните дни. Само първо, защото нямаме достатъчно енергия, както се казва, да балансираме този процес, да се противопоставиме на процес. Не е необходимо да потискаме гнева, защото това ескалира, той изпушва, той избива от някъде другаде. Обаче е много важно да разбереме, че когато гневът и другите емоции, но да кажем гневът е най-силен, той е разрушителен, той е мъжка енергия, ние си ги имаме в нас и двете енергии. Когато не му дадеме такава сила, защото той не съществува, той е в нашето ментално пространство, той се появява от менталното пространство на нашето несъвършенство. Да кажем, ако ние не сме осъзнати, ние ще изпитваме много неразбираеми за нас чувства. И понеже не ги разбираме, ние не може да управляваме процесите, които ни се случват пред нас. Ние всъщност не знаем какво да направим. Тогава се появява това желание, или по-скоро желание да унищожиме всичко, за да може да контролираме процесите. Защото виждаме, че това, което ни се изпречва, ние не може да го контролираме. Тук е много важно да разберем, че когато работиме с гнева, той се активира на база действие. Той не е на база човек. Когато сме гневни, ние сме гневни на самото действие. Ние не сме гневни на човека. Ние сме гневни на действието, което извършва човека. Защото ако си го изкараме на човека, тогава започваме да страдаме изключително много, защото нараняваме друго човешко същество, което е душа, което е принцип на божествени енергии, принцип на нещо, което да кажем, че сме конска паци и не разбираме, потиснати сме в калта долу. Ние страдаме и ни го показват чрез тялото, за да може да се оправим, да може да се промениме по някакъв начин. Има ли страдания в нашето тяло, означава, че ние задължително трябва да напромениме играта. Трябва нещо да превключим. Връщаме се в нашата игра. Просто, знаете, тук играта е кой кого. Появява се един гняв, ние знаем, че това е чувство, породено от действие, защото не ни харесва или искаме да унищожим всички. Целта точно тук е как може да се противопоставим. Ние може да се противопоставим само когато имаме достатъчно количество енергия в нас. Т.е. да разбереме откъде се е появил гнева. Защо се появява този гняв? Този гняв, пак обяснявам, той се появява, защото ние не разбираме процесите, не може да ги контролираме и искаме да унищожим абсолютно всичко. Само че там, като почнем да унищожаваме това, което виждаме, защото ние си мислиме, че човекът е виновен, точно тук унищожаваме себе си. Защото аз ви обясних, че тези неща, които ни се случват, те работят на принципа на огледалата. Ако ние въздействаме върху този човек по някакъв начин агресивен, в гняв, това означава, че тази гняв се връща към нас. Т.е. директно ни поразява, така да се каже. И тя поразява органи, за които вчера си говорихме. Понякога може това чувство да започне малко по малко с обида, с такива... Хванаме ли се в такива обвинителни процеси, обида, тъга, болка? Нали? Знаете, че това нещо, ако не му обърнем внимание, то ще ескалира. Няма как. То ескалира и се случват тези процеси, защото нашата енергия започва да намалява. Как може да си вдигнем енергията? Ще говорим и за това в специално внимание, ще обърна един ден за това как да повишим енергията. Но така интересните неща, които мога да кажа е да дишаме, ние това го говорихме. Давахме упражнения с дишането, за да може да с помощта на дълбокото диафрагмено дишане да се противопоставиме на емоциите, които са породени от чувства в нашето тяло с сензориката ни. И ние тогава всъщност може да се противопоставим с други чувства.
Обаче с помощта на дишането. Тогава получаваме енергия. Чувството, което всъщност изпитваме, докато гледаме другия човек, че той действа така, както че все едно не ни харесва, просто с осъзнаване да разберем, че човекът, който е дошъл пред нас, е изпратен, за да може ние да разберем нашия урок. Ако по някакъв начин видим хора, които не ни харесват и са гневни, това означава, че ние имаме тази гняв в нас. Това означава, че е хубаво да работиме с това, не да потиснем гнева, а просто да разбереме как работи и да го трансформираме. Трансформацията на гнева означава да до такава степен да го намалиме като сила, защото, пак ви казвам, те не съществуват. Всичко в менталното пространство ние му придаваме важност. Т.е. в материята той не съществува. Ти не можеш да го пипнеш. Няма как да го пипнеш. Ти мога пипнеш от срещния човек, ти не мога пипнеш даже и действието, което прави той човек. Ама той е подреден, за да може да ти предизвика емоционалното състояние, за да разбере Вселената и Висшият Аз как ще се проявиш. Защото ние се проявяваме с действията. Тези точки, през които минаваме, за да проявяваме различни емоционални състояния, да събираме чувства от планетата Земя с нашата сензорика, са строго определено фиксирани. Те се случват. Обаче никъде не е написано в Вселената как реагираме на тези състояния. Тоест, как, с какво чувство, каква емоция вкарваме. И ние всъщност избираме от набор от емоции как да реагираме на дадена ситуация. И на база на тези емоции, които избираме и действията ни в последствие, всъщност ни пишат оценка. Всъщност ние така поддържаме нашата геометрия. Всъщност нашето проявление на физическото тяло е на база емоционалното ни състояние и начина, по който избираме да реагираме. Затова помислете другия път, когато се появи някаква обида във вас, когато се появи някакъв гневен процес. Не се сърдете на човека, защото така, знаете, вие се сърдите на себе си. Това ви е оценката, която ви пишат. И тогава това се връща във вас като щампа, като запис, като клеймо някакво, че имате да работите и да го отработвате. Това нещо се записва в последствие, че вие пак ще преминете през такава ситуация, за да може да го изчистите. Тоест, на изтока го наричат карма, ние си го наричаме съдба. Някои навярват в съдбата, в изчистването, но това е без значение, защото няма как да продължиме напред в еволюцията и в инволюцията на душата, ако не изчистиме натрупванията негативните в нашето тяло. Йога казват, че тези негативни натрупвания се наслагват върху сгъвките в телата ни. Просто заради движенията на телата, на пръстите, на сгъвките по колената, се натрупват негативните отлагания. Там живеят. И затова йога започват само с упражнения, за да могат да не влизат в емоционална зависимост и да не вкарват нови. Те започват да правят упражнения. Упражненията са от пръстите на краката долу. Аз ще ви ги покажа в момента. Някои от тях, разбира се, не целият комплекс, защото ще ни отнеме 2 часа сигурно само за да ви покажа упражненията. Почвате с пръстите на краката, скъвки, мисълта само в пръстите на краката. След това започвате с глезените въртене в ляво, в дясно, мисълта в глезените. Първо с единия крак, после с другия, после разбирате дали има разлика между единия и другия, което означава между мъжката и женската енергия, между миналото и бъдещето, по родова линия, дали има проблеми. И вие ще разберете, когато сте в едната и в другата част на тялото си, че има разлика. Това означава, че имаме дисбаланс, нямаме синхрон в мисленето на лявата и дясната, което означава, аз ви давах това упражнение с въртенето още в началото, правете си го всеки ден, за да може да синхронизирате лява и дясна половина на мозък. Същото важи и за другите части на тялото, където има сгъвки навсякъде. Колената също. Единия, хваща се единия крак под
сгъвката отдолу и се върти в едната посока, след това се върти в другата посока. Мисълта в коляното, не на това как да се оправим в утрешния ден или какво да, шефа ни какво е казал, или децата ни как да ги заведеме на детска градина, или партньора ни как да сме в неговия живот. Това са неща, които ни изваждат от това ние да контролираме нашето тяло. Защото желанието ни да излезнем от нашето тяло е желание да контролираме процесите навън. Ето ви го принципа, в който се появява гнева. И когато се появи така, че ние не може да контролираме другия свят навън, се появява гнева. Или ако ние разбираме, че може да контролираме този процес навън, ние всъщност се чувстваме много добре, ние се чувстваме в материята силни, обаче това не е духовен принцип. Духовният принцип е когато контрол, който правим е само в нашето тяло. Контролираме нещата, които ни се случват в живота, само в нашето тяло. Ще разберем едни процеси как може да ги контролираме, другите няма да ги разберем как се контролират и тогава ще започнем защо аз не мога да контролирам това нещо. И започва обвинението и започва малко по малко с обида, докато ескалира гнева. Нали? Когато ескалира гнева, това е унищожителна енергия, оттам цялата енергия ни пада. Пишат ни слаб 2, айде на поправителен пример. Надявам се, така горе-долу хванахте принципа на гнева. Проверявам само да вие въпросите, че мисля, че се появиха едно-две. Привет, привет, да. Добро утро на всички. Добро утро. Утре съм ви приготвил нещо изключително интересно. Утре ще работим с царицата на емоциите и това е гордостта. Защо ви го казвам? Защото за да може да се правим и да балансираме нашето тяло в този ден, съм ви приготвил изключителен гост. Половината от лайфа Ани Мандала ще ни гостува и ще ни покаже как да рисуваме мандала. Така че не изпускайте и утрешния ден, защото Ани Мандала ще ни гостува и ще ни покаже как всъщност да нарисуваме нашата мандала, за да може да сме в хармония, в баланс и да премахнем блокажите на емоционално ниво. Така че не изпускайте утрешния ден в 11:30. Ние започваме 11 часа, разбира се, но 11:30 се подгответе с някакво лище, химикалче или тънкописец, моливче може да е, цветни моливи си да набавете, за да може за горе-долу около 20-30 минути на бързичко Ани Мандала да ни покаже как всъщност се рисува мандала и как може да трансформираме тези емоции в себе си. Аз съм много благодарен на Ани, че се съгласи. Ще очаквам утре, очаквам ви и вас. Заповядайте да трансформирате себе си. Така Мариела пише, действието не е ли карма, т.е. като си отмъщаваме на човека, то какво се случва? Да, отмъщението е точно това нещо, че нас ни е заболяло, че не сме победили в играта, защото да победим в играта означава мъжка енергия. Нека мъжете да се борят за победа в тях им е дадено това нещо. Даже вселенските закони са снисходителни към тях, когато не могат да победят, когато губят, защото смисъл на играта е те да се занимават с победата и с загубата. Докато в женската енергия това е... Няма го принципа да търсиме победа и да търсим отмъщение. Агресивната мъжка енергия се занимава с отмъщението. Ако дамите се занимават с отмъщение, това означава, че влизат в агресивна мъжка енергия. Тогава ще получат насреща, Вселената ще им предостави
партньор, който е в агресивна женска енергия. Това е мързела, да кажем, или подобни неща, които не са свързани директно с действието. Винаги има, както ви го обяснявах, противодействие, т.е. винаги има и едното и другото, винаги има и плюса и минуса, винаги има, ако има негативни неща в дадена ситуация, в дадено действие, винаги има позитивни неща. Затова правихме упражнение. Винаги, когато виждате нещо такова, напишете и в тетрадките си, или веднага се сетете за това упражнение. Кое е позитивното в този човек? Кои са нещата, които се случват, действително, с които аз мога да си взема, обаче от позитивна гледна точка, от хубавата страна? Започвайте да наблюдавате хората, започвате да виждате как работят огледалата, че всичкото това, което ви се случва като действие, е продиктувано само за вас, за никой друг. Появи ли се някаква агресия във вас, някакъв гняв, знайте, че той е продиктуван, той е провокиран от самото действие, не от човека. Не дейте да го обвинявате по никакъв начин. Принципът е следния. Ние се бориме против злото, но не го съдим, защото има кой да го съди. Има кой да го съди, то нещо е по-велико от нас, ние не играеме там. Тоест, ние не можем да контролираме нещата. Ще ви дам още едно упражнение, в което обесилете себе си в такава ситуация, не искате да унищожавате. Дайте сила, воля и вяра на божествените енергии. Примерно, може да си кажете: Творецо, правате свидетел на това, което се случва, нека това да е в твоята сила. Аз не мога да се преборя с това и не искам да се преборя. Бъди мой водач по пътя, за да мога да разбера как да реагирам по най-добрия начин за, забележете, за цялото. Не мислим егоистично за нас си, а за цялото. Тоест, разбрахте го. Това е. Ние казваме, не мога да се оправим с това нещо, защото ако ние самите кажем: ти ли бе, сега ще видиш за кого, това означава, че взимаме цялата власт. Това означава, че вкарваме до толкова голямо количество енергия. Ние сме генератори на енергия. Ние вкарваме цялата си енергия в гнева, в нещо, което не съществува. И то е провокирано от дадено събитие. И ние го изливаме, забележете, към човека, към душата. Как да не страдаме? Тогава се появяват директно блокажите. Така работи Вселената. Излееме ли си го към човека, който също, забележете, е в урок. Той е поставен там. Понякога хората, аз съм говорил с тях, понякога хората не разбират какво са казали. След това, когато ги питаме: добре, де, защо каза така? Той каже: аз не съм го казал това нещо. Много често се случва. Защо? Защото изключват, те са провокирани, те са поставени нещата. Ние сме толкова манипулируеми. И днес е хубаво да научим това нещо. Не към човека, приятели, към действието. Какво ни е отношението и намерението към действието, което се случва? Защото действието, което виждаме, ни дава информация какво е в нас. Тоест, какво е отражението? Ние виждаме отражението на това, с което имаме да работиме. Изключително. Да, унищожението е заблуда, че поправяме нещата. Хубаво си го хванал, защото унищожението, пак казваме, безсила, безсилие. Не искаме да заравниме всичко и да почнем нещата от начало, но всъщност това е само защото не знаеме какво да направим. А то е в нас. Ако искаме да унищожаваме, значи ние самите унищожаваме себе си. Търпението е позитивна женска енергия. Паузата и изслушването — позитивна женска енергия. Търпението. Желанието да общуваме, да комуникираме, да работиме в групи — женска енергия. Индивидуалност, когато искаме да сме индивидуалисти, да работиме самостоятелно — мъжка енергия. Всичко, което се случва в групи, в общото, в създаване на връзки — женска енергия.
ние самите имаме и мъжката и женската енергия в себе си. Днеска накрая съм ви приготвил такова вибрационно изречение, да усетиме, да разбереме мъжката и женската енергия, да направиме баланса. Ще бъде много интересно, за някой от вас ще бъде изненада. И ще има упражнение, с което да влезнем в баланса на двете енергии. Така, здравейте на тези от вас, които се включат малко по-късно. Често изтръскваме ръцете от китките, за да изчистиме. Правилно ли е? Да, наблюдайте какво правят кучетата. Защо кучетата си тръскат краката? Точно поради тази причина, защото те не могат да правят йога упражнение. Ние можем да правим йога упражнение, да въртиме бавно. Изключително бавно, защото ние така управляваме съзнателно, контролираме процесите на изчистване на тези. Йога ги наричат самскарни записи, които са натрупани в нашето еволюционно развитие. Сковаността ни, за да не може да реагираме с мекота в живота, е само защото сме натрупали изключително много такива записи. Едно от упражненията е да може да разтягаме, дали, да си огъваме пръстите назад, напред. Съставаме отзад на масата с китките, опъваме, нали, така, заставаме в горна позиция. Целта е да може да разтегнем, да опънем и да изчистим обаче осъзнато тези натрупвания, които сме с векове събирали в нас. Пак споменавам, нашата геометрия, нашата скованост е продиктувана на база нашите действия. И най-вече в този живот, в който живеем тук. Имаме си такива, които си носиме по кармична линия на програма на душата от неща, които сме правили назад във времето, разбира се, но с помощта на упражнения, ежедневни упражнения. Целта е да влезнем в упражненията и да изчистим тези самскарни записи. Това е. Да, това е честото изтръскване на ръце от китките. Изчистваме тези натрупвания. Може да го правите и с краката, може да го правите и с китките на ръцете. Може да го направите и с лактите. Между другото, искам да ви дам едно упражнение, което е за софтуера, така и така сме с упражненията, което за софтуера на сърцето. Говорим за лакти, за тези от вас, които получават проблеми и имат болки в лактите. Това означава, че имаме проблеми в работата на сърцето, в софтуера, аритмия. Ето го упражнението, което е изключително подходящо за изчистване. Ръцете напред, сгъваме ги и мисълта ни е в лактите на двете ръце, което означава разгъваме, вдишваме, при изгъването издишваме надолу. Мисълта в лактите на ръцете. Това нещо стабилизира и оправя ритъма на сърцето, тъй наречено софтуера на сърцето, за да може да няма аритмии, за да може да му помогнем. Има изключително много методи, практики, упражнения на физическо ниво, които всъщност ни помагат, за да може да оправим и да разблокираме нашите органи. Слънчевата светлина е материя, подредените фотони, аз ви казах, когато е докосне нашето тяло, реално погледнато ни вкарва информация, вкарва ни материя, от която имаме нужда, за да може да имаме лесен начин как да трансформираме в тялото си това, което получаваме от Земята, което е концентрирана всъщност енергия също. Ние всъщност трансформираме, ние сме трансформатори и генератори на енергия. Ако не получаваме слънчева светлина, ние вътре може да направим така, че да вземе земните елементи от тялото и с нашето съзнание древно, ако сме го отключили, да направим така, че да разпространяваме тази светлина и да не ни е необходимо самата светлина. Но това говорим за по-високо еволюирал еволюционен човек. Аз ще ви разказа
по-натам и какъв е моя опит в слънчевата светлина, в гледането, в получаването на енергия от светлината. Защо ви го казвам това нещо? Защото светлината в тялото е изключително важна за потискане, т.е. не потискане, за трансформиране на гнева. Ако ние нямаме светлина в нашето тяло или не сме се научили как да трансформираме и да даваме тази светлина, много често няма да имаме енергии, много често ще имаме гневни процеси. Няма как да разбереме, че отсреща този човек всъщност не е виновен. Няма виновен. Има поставени точки, има начини да може да ние да дигаме нашето еволюционно ниво. Смисъл на играта е да разбереме как може да трансформираме енергията, която взимаме от планетата Земя, за да не може да направим светлина. Когато я направим светлина, тогава няма да имаме гняв, няма да имаме емоции, които да ни потискат и да ни блокират. Как може да се случи това нещо? По най-лесния начин е с помощта на храненето, храносмилателната система, с помощта на плодовете и зеленчуците, защото усвояването от водата и от структурираната вода, която си е чиста светлина, ние много лесно може да я трансформираме, или процесът се нарича трансмутация на клетките, за да може да проявиме светлината. Някои го наричат и безусловна любов, да се свържеме, да проявиме и да отдаваме тази светлина на другите. Тоест, ама нека първо да напълним себе си. Когато започнем с тези процеси, с дъвченето, за които ви говорих, с бавното дъвчене, с вкарване на ензими, на процеси, на витамини в тялото ни сутрин на закуска, когато възстановиме храносмилателната ни система, ние лесно ставаме трансформатори на светлина. Когато имаме енергия и станем трансформатори на светлината, повярвайте ми, все по-малко ще се усещате, че влизате в някакви такива агресивни състояния, да не говорим за гнев. За гняв това ще е нещо, което още няма да... ще сте го забравили отдавна. Ани Мандава пише: здравейте, дръзващи хора, утре, четвърти след 11.30, ще рисуваме мандала за балансиране на емоциите ни. Пригответе си бял лист, моливи, ви химикалка, тънкописици, моливи за отсветяване. Поздрави, Ани, много ти благодаря, че се съгласи. Да, можеш да покажеш твоите знания, умения, които си натрупал, и връзката ти с... За мен мандала това е връзка с небето. Аз съм правил много такива, докато ти си рисувала. Това е уникален процес, утре ще го видите. Каня ви да дойдете и да станете част от това преживяване. Уникално. Диана пише: как да контролирам това треперене на тялото ми, след като се събудя от безпокойство и напрежение? Това е проблем за мен, всеки ден ми се случва. Благодаря ви предварително. И това, което мога да ви кажа, първо, да не подценявате традиционната медицина, защото може да има някои травми, които са вътрешни, които могат да се открият само с скенери. Наранявания, да кажем, от малки, от детството. Направете изследване и вижте дали първо нямате някъде някакви травми, които да действат на нервната система, и при събуждането, при получаването вече на новия ден, на новото количество светлина и енергия, в които вие да сте активни, дали нещо не ви пречи, за да може да се получи това треперене. Ако има вече физически, нямате травми, нищо, което не мога да се сетите, няма от детството ви, тогава може да пристъпите към правенето ви, и сега можете да го направите, към правенето на упражнение. Ако не сте физически активна много, така, и не харесвате физически упражнения, движение, тичане, примерно, защото едно тичане решава game over, там решават нещата. Ние ако тичаме по 2 часа на ден, даже и бавничко да е, нещата приключват в наша полза. Там се балансират и се възстановяват всичките процеси.
Не е необходимо да тичаме с тежести, не е необходимо да правим физически упражнения, да дигаме тежести. Но това, което ни е дал Твореца, е да можем да ходим и да може да тичаме. Ако не може да тичате, просто се разхождате дълго време след природата, ама така че да изразходите ензимна енергия, да изразходите калории, за да може да се раздвижат прешлените, за да може да се раздвижат костите и тази синусоидална течност, за която говоря, натрупвания, ако имаме от течността излязла навън заради пък травми от прекалено много упражнения, които сме правили в нашата работа, последователни, нали? Това нещо ни травмира. Ако няма такива травми, примерно, давам един пример за травма, ако прекалено дълго време, 20-30 години, сме работили, седнали на стол и сме правили там нещо в някой завод или предприятие, само с китките си, ами ние деформираме първо гръбначния стълб, след това създаваме точно тук проблеми с тази синовиална течност и това нещо рефлектира върху нашата физика. А най-често тези неща се появяват в нашото тяло, когато има проблеми, когато по родова линия си имаме примерно слаби участъци, където сме взели примерно жените взимат от бащите си тежката карма, а пък дъщерите, така, мъжете взимат от майките си тежката карма, за да може да се противопоставят на слабостта на програмата, на мускулите, на съединителната тъкан, на всички системи в нашето тяло, се появява същия пол. Примерно при мъжете, бащите дават добрата карма, за да се противопоставят на тежката карма на по-женска линия на майките, а пък дамите взимат хубавата карма от майките си, за да може да се противопоставят на тежката карма на бащата. Пак казвам, не човека. По действието, по родова линия. Никога не обвинявайте човека, да знаете. Ние сме в игра. Ние сме в така готина игра, че няма смисъл да се обвиняваме, защото всеки се бори. Всеки, ако се поставяме в мястото на другия, то ние влизаме в женска енергия. А женската енергия, приятели, е творческа енергия. Там всички сме свързани. Там се случва радостта. Защото принципа на женската енергия е да радва хората. Как? Еми, да ги нахрани, да се свърже с тях, да ги попита как се чувстват. В емоциите някои неща да се терапевтират, нали, да ги махнат. Мъжете са дошли, за да победят. Те да са победителите, в които след това, като се приберат вкъщи, донесли плячката, жените да ги погалят по главата и да кажат, браво, ти си моя герой. Най-общо казвам. А обаче, за да минем в петото измерение, ние трябва да притежаваме комплекс от качества и на мъжете, и на жените. Тоест, ние трябва да разбираме как да проявяваме едните, как да проявяваме другите и най-вече къде. И днес учиме това нещо. Не към човека. Забравете го. Гледайте себе си. Наблюдайте действията, които се случват от среща, за да може да не се появи гнева, за да може да не се появат и другите тежки състояния, защото ние им предаваме сила. Разбирате ли? Те не съществуват. Намалете го, тук ще реагирам по този начин. Чакай, бе, той не ми е виновен човек, бе. Той прави дадено нещо, защото е продиктувано друго. Има причини за всякакви неща. За действието на хората си има причини. Тези причини са много често дълбоки. Имаме и такива дълбоки причини в нас, които ни карат да действаме по даден начин, защото просто реагираме по този начин от травмата. Ние не се сещаме защо реагираме така. Реагираме си така, защото просто сме травмирани от детството или сме травмирани от минали животи. Много често хората, които идват при мене, искат регресия. Регресия, за да могат да видим какво се случва в минали животи, защото аз първо ги питам, добре, ама ти какво направи в този живот? Как се случиха нещата в този живот? Да видим до детството. Психолозите работят до детството, да разберат проблема, има ли травми, няма ли травми. И се оказва, че голяма част от нещата, повечето 90 и нагоре процента, всъщност са травмите са от този живот. И те са най-вече приятели от работа или от неизчистени взаимоотношения с майки и бащи. Мама, първо изчистваме взаимоотношението с мама.
После изчистваме взаимоотношението с тате. Как? Ми не ги обвиняваме. Нямаме агресия към тях, защото, пак казвам, не към човека. Вижте какво ви е причинил като действие. След това влезнете в това ментално пространство, искайте прошка от мама, тате за нещата, които ние сме им причинили. А не за това да ги обвиняваме какво те са ни причинили на нас. Защото те не го причиняват. Това действие е огледало на нас, за да може да се случи, за да ни дадат най-добрия ценен урок. Тогава минава благословият. Разбирате ли? Ако ние си изчистиме с тях, тогава им казваме прости ни, тогава ние отваряме вратата, включваме се в щепсъл в контакта и благословията през тях минава. За да може да си изпълниме мисията в живота. Ще говорим и за мисията в живота. Знам, че понякога може да е тежко и неразбираемо това нещо, защото при мен идват хора, които всъщност имат сериозни проблеми с родителите, ама сериозни проблеми, разбирате ли? И на въпросът ми, кога ще разбереш, че майка ти и баща ти са ти най-добрия приятел, нали, от среща не получавам никакво разбиране. Разбирате ли, напротив, получаваме тая агресия, тоя гняв, ти не ме разбираш. Не викам, ти не ме разбираш. В смисъл, ти не разбираш принципите на Вселената, на Божествената енергия. И така почваме, нали, не. Какво правя при теб? Ами аз казвам, давам ти информация с какво да работиш. Това е истината. Аз ги виждам нещата, защото просто така работят. Това е моя опит. Аз ви разказвам нещата, през които съм минал. Човека се разсърдва, излиза, няма го един месец, последствие се връща и казва: да знаеш, че това работи, нали? Обаче не съм съгласен, че ми е най-добрия приятел. Нали? Хубаво, нали, че трябва да работя с майката, да си изчиста нещата или с бащата, обаче не мога да се съгласа, че това е най-добрия ми приятел. И пак почваме, нали? Но това желание за работа е супер. Разберете го. Изчистиме ли взаимоотношенията с най-близките ни? Game over. Няма да има гняв. Разберете го. Няма да има гняв, защото гневът е в нас. Той не е друг, той е само в нас. Има други въпроси. Весела. Чувал съм, че трябва гнева да ни помогне и може да ни е полезен. Така ли? Като видим действието. Така ли е, като видим действието? Добре, разбирам го. Първо искам да ви кажа, че нищо не трябва в този живот. В смисъл, колкото дали са ни такова време и пространството, пространството е да не страдаме, да си разберем урока по бавния, по бързия начин, без значение. С болка, ние избираме как да преминаме през всички тези неща. Гнева ни носи информация, че не сме на правилния път. Аз така бих се изразил. Че имаме да работиме със себе си, да разбереме всъщност, като сме гневни много пъти, изведнъж, когато енергията ни падне до такава степен, ние да си кажем: добре, вести е толкова, не искам да съм повече парцал, защото това нещо ми се случва в моето тяло. Органите отказват да работят, разбирате ли? Когато си слушаме тялото, ние разбираме, че всъщност по-добрият вариант е да сме здрави, защото така може да разшириме и да разбереме духовните си таланти. Така ние може да влезнем в мозъка, който има изключителен потенциал, обаче ние не може. С гняв няма как да достигнем до него, разбирате ли, няма как. Да, в този случай гневът може да ни е полезен, за да разбереме всъщност, да избереме да не му даваме такава голяма сила на гнева. Разбирате ли? Защото той не съществува. Той е наш избор. Той е избор на позицията, от която се намираме, дали да го проявиме, дали да ми унищожиме всичко, за което ви говорих, или да кажем: чакай малко, бе, спри, това се случва заради нас, всъщност даже трябва сме благодарни, че се случва, защото Вселената ни предоставя с какво да работиме. Вижте колко интересно. Благодаря ти за въпроса.
Ето, сега ни пише в психологията фокуса е върху постъпката, действието не върху човека. Така разбираме, че можем да се учим един от друг, без да се травмираме. Браво на психолозите, явно са наблюдавали и са анализирали, за да стигнат до това нещо. Аз не го знам от психологията, но явно това нещо работи. Мария пише: Здравейте, в заключение за себе си разбирам, че голяма част от моето поведение е за създаване на тези позитивни навици. Защо обаче някои БГ треньори ни учат, че йога не е подходяща за нашите ширини? Ха-ха, благодаря ти за въпроса, много готин. Първо, както се казва, йога не е това, което е. Това, което е йога като система, като нещо велико, е дадено на човечеството. На времето Патанджали го е дал като система, но то не е да работим с физически упражнения. Това се променя в последствие с годините, защото западният човек, не само западния, човеците не го разбираме. Ние не разбираме принципа на йога. И започваме да си мислиме, че като правим някакви упражнения, ние ще се доберем или ще се докоснем до божествените енергии, до разбирането на божествения смисъл и замисъл. Това няма как да се случи, приятели, с упражнения няма как да се случи, защото това се чувства. Това е еволюция на душата. Това са сензорите, за които ви говоря. Няма как с упражнения ти да направиш така, че да се свържеш с Божествения източник. Това е... Упражненията всъщност те вкарват в материалното царство, т.е. в материята. За да имаш връзка с творческите енергии, ти трябва да първо да разбереш, че да управляваш себе си, а не другите хора. Т.е. дадено ти е едно нещо, единствено нещо, ти се раждаш в това тяло. Започнеш и да излизаш от тялото, и да имаш претенции към другите в инстинктите, да кажем, това означава, че се свързваш с материята. Ти вече си извън на разбирането на йога. Йога е да управляваш ума, който да управлява тялото. Това е дълбочина, това е принцип. Йога не се занимава с упражнения на физическо ниво. Тези неща са стигнали до западния свят, за да могат да се доберат и да се докоснат и да влезнат близо да влезнат по-близо до разбирането на вътрешния свят и на божествения свят. Защото когато разбираш себе си, напълно си балансиран, когато си затвориш очите, ти виждаш божествения свят. Когато не го видиш, това означава, че имаш изключително много блокажи първо в менталното пространство, толкова много насъбрани енергии, които ти пречат да го видиш. Затова йога казва, че е хубаво да се занимаваме с това, да махнем всички тези блокажи, да спреме да мислиме. Как да спреме да мислиме, когато ние знаем, че утре трябва да си получим заплатата, да си платим сметките, тока? Йога не ни дават обяснение за това нещо. Как да излезнем от една фирма и да влезнем да работиме за друга фирма, за да станем пак роби, за да можем да сме подвластни на егрегора на парите, егрегора на света, в който живеем. Йога е управление на ума, който управлява тялото. И само това. В смисъл, ние имаме работа за себе си, затова голяма част от йогините, които се докосват до процесите на медитация, защото ние само се упражняваме да медитираме, те влизат и разбират в дълбочина процесите. Там имаме връзка с божествените енергии. Там всъщност има голямото разбиране. Нали? Западния свят, като нас, правим упражнение за разтягане. Е, това е. Йога е подходяща за всеки човек, но в дълбочина, в принципа, който да го обясня. Не е подходяща, защото западния свят работи за инстинктите.
Западният свят е научен да работи за да спазва закони. Моисеевия принцип. Правиш едно, за да получиш две, за да получиш три, за да получиш четири. Хубавото е, че идва Исус, за да може да даде принцип как да се възпитава човека и дава девете блаженства. Как да го направим, за да може да възпитаме и нашите деца. Мисля, че отговорих на бързичко, влизам в други теми, не искам. Валерия пише: когато се дразниш, че не ти връщат пари, каква травма се лекува? Това има нещо много готино. Ако загубиш нещо, което е на физическо ниво, това означава, че ти не го притежаваш на енергийно. Не се притеснявай от това нещо. Откраднат ли ти го, загубиш ли го, не ти ли върнат? Не се притеснявай, просто ти нямаш енергия, за да може да го задържиш това нещо. То не ти принадлежи в енергийния свят. Не се притеснявай. Концентрирай се върху нещата, които ти принадлежат в енергийния свят и ти ще ги задържиш и на физическо ниво. Което означава, че е прекалено too much. Или, ако не ти връщат пари, това означава, че ти не си платила някъде. А ако се дразниш, че не ти връщат, нали, това означава, че ти го прилагаш към някой друг. Когато разбереме към кого не сме платили или на кого дължиме, е хубаво да се издължиме веднага. Нямайте борчове, да знаете, дължите ли пари на някъде, на някой, веднага се издължавайте, защото това е принцип, в който ти ви изтича енергията. Да не говорим за принципите на банките и за заемите, които се взимат, което е друга тема. Но на физическо ниво поне си върнете всички борчове. Ако имате обещания, свършете ги. Да нямате обещания към хората, да сте изпълнили всичко. Дължите ли пари? Дайте ги. Дължат ли ми на вас? Ало, дължиш ми пари. И ги оставяш така нещата, защото ти правиш достатъчно. Вече казваш Творецо, Създателю, отнасям този въпрос към тебе. Аз направих на физическо ниво, което зависиш от мен. Е, това е вярата, която имате, нали? А не да отидеш и да си гневна и да му се обаждаш хиляди пъти, защото ти, пак казвам, насочваш вниманието и унищожителната енергия към човека, а не към действието. Това е провокирано от дадено нещо. Оставете го. Вселената има начин как да ви върне, ако всичко се случва по начина, по който е окей за вас и вие сте в хармония и баланс, Вселената ще възстанови тези пари по друг начин. И то така се случва. Най-често. Отличен опит да ви го казвам. Супер, благодаря ви за милите думи. Не чета всичките коментари, за да остане малко време, което пак напред във времето, като секунда изтича. За да остане време за вибрационното изречение и за медитативната част. Има ли случаи на безизходност? В моят случай родителите не се поддават на нищо, за да помогне да се преработят нанесените травми. Напротив, продължава да вини и да манипулира. Много е важно вие какво ще направите. Обаждате се за дадена ситуация: мамо, прости ми, спомняш ли си преди, аз не постъпих правилно, моля те, прости ми. Так. Обаче го направете през сърцето. Не го правете през главата, примерно в един ден. Трябва да го усетите. Трябва да имате намерение, желание, порив, безусловна любов през сърцето. Направете го един път, след това го направете втори път, трети, четвърти, пети, за различни неща. Направете го с бащата и ще видите как първо вие махате камъни от вашата раница. Ще почувствате изключително добре. Не е важно те какво правят. Пак казвам, не към човека, към действието, което вие сте направили. Това е разковничето. Разберете го. Game over. Ще се чувствате изключително добре. Нещата се променят.
вие не предавате това, тази енергия по родова линия към децата, за да страдат, защото майки предават тежката карма на синовете, бащи предават тежката карма на дъщерите си. Е така работи, непрекъснато. Точно така не променяте родителите, променяте се вие. Отидете им, кажете, здрасти, леко, дете съм била, прости ми, колко много съм те наранявал като малка. Вие не знаете колко много сте ги наранявали. Тези от вас, които имат деца, знаят. И затова го направете. Това, което искате и виждате, че детето притежава към вас, дайте отношение към родител. Без значение в момента в какви взаимоотношения сте. Само тогава може да получите благословията от родител, защото в един прекрасен момент родител вътре му штрака нещо и казва: опа, какво става? Това е моето дете. Ще си говорим скоро и за ролите. Не пропускайте модулите, не пропускайте всеки ден, защото е изключително важно подредено как да се трансформираме. Сега, за да може да продължиме нататък в енергийната част, в вибрационната, за да може да трансформирате себе си след всички тези неща, които научите днес, това упражнение, което ще ви дам, ще е много интересно и ще е изненадващо за голяма част от вас. Важно да има доверие. Нещата работят. Така че с това упражнение, преди да си затворите очите, ще изчистиме отношения вътре в нас. Няма да работиме с други хора. Е, това е принципа на йога. Ние работиме вътре в нас, в нашите тела, в нашите умове, в всичко, което Твореца, Създателя, безусловната любов, Бог, както искате го наречете, ни е дал. Ние имаме само там контрол. И е хубаво да се научим да управляваме това тяло, нашите емоции, нашите мисли, нашите действия. Затова затворете си очите и се насочете в дишането. Усетете как дишвате студения въздух през ноздрите. Разпределете го по цялото тяло надолу, както го правихме през останалите дни. И усетете където има болка, напрежение, умора. Оставете телефоните настрани. Нека да чуете само звукът, с който ви водя. Не си мислете с главите, с мисълта за това какво ще се случи утре, други ден. Освободете се от това напрежение, поне за една минута, две. Нямайте никакви очаквания. Просто се насочете в дишането. Дишвайте енергия, релакс от въздуха и разпределете бавно тази енергия в цялото ви тяло. Докато усещате как енергията влиза в клетките ви, в органите, благодарете на тези органи, на тези клетки, че работят неуморно и усетете как цялото ви тяло започва да бъде едно, а започва да се чувства в синхрон и в баланс. Върнете се сега в центъра на главата си, където е епифизата, и повтаряме на ум 11 пъти. Синхронизирам интимните отношения в тялото ми. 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 Още 6 пъти самостоятелно. Чудесно, сега останете в тялото и се разходете отново
надолу до пръстите на краката и се върнете нагоре и усетете две енергии от двете ви страни. От ляво и от дясно ще усетите ясно двете енергии, които йога казва, че са Ида и Пингала, мъжката и женската енергия, която усещате във вас. От лявата страна е женската енергия, от дясната страна е мъжката енергия. А сега вижте как тези две енергии започват да танцуват, да се въртят и създават принципа на спиралата. Вижте как се увъртат около гръбначния стълб, започват да танцуват заедно, може да ги видите в различни цветове. В това състояние, в което се намирате, вие възстановявате всяка ДНК молекула във вашето тяло. Вие давате принципа на баланс и хармония в мъжката и в женската ви енергия. Усетете как тази енергия изпълва цялото ви тяло. В хармония и в баланс усетете топлината и баланса на мъжката и женската част във вас. А сега съединете ръцете в дланите пред гърдите ви, където е сърцето. И благодарете за този процес. Благодарете на всички части във вашето тяло, на всички клетки, на цялата енергия. Благодарете на духовните си водачи. Благодарете на всички, които ви помагат да може да бъдете по-осъзнати. Останете в това състояние колкото искате. Може да си говорите с тези две енергии във вас. Задавайте им въпроси, те могат да ви отговарят. Усетете отговорите като светлина, като чувство, като топлина, като някой от вас може да чуе звук. Може да усетите аромат. Може да усетите и вкус. Може да усетите и притръпване, иглички, как енергията се движи във вашето тяло. Това са съвсем естествени процеси. Благодарете на целият този процес и бавно се върнете в центъра на главата, където е контролната зала, където е епифизата, където е центъра на гръбначния стълб, т.е. началото на гръбначния стълб. И се върнете в физическото тяло тук и сега. Раздвижете пръстите на ръцете, на краката и може бавно да отворите очи. Благодаря ви, че направихте това упражнение. Споделете как ви беше, какво усетихте, как се почувствахте. Задръжте тази енергия, която имате, за да може да продължи денят ви в хармония и в баланс. Днеска направихме изключително важно балансиращо упражнение и разбрахме повече за себе си. Как да преодолеем и да се справим с гнева. Елеонора пише: Благодаря ви, усетих иглички, прозявка и сълзи, сега ми е леко. Това е да изчистите блокажи. Честито, браво! Вие сте направили изчистване на блокажи, на прозявката е чистене също, игличките също. На различните хора действа по различен начин. Благодаря ви, приятели, че бяхме заедно. Споделете
тук в страницата може да споделите и на приятели, да шернете, да напишете коментар, това нещо ще достигне до повече хора. Ако упражнението ви е харесало, има смисъл и стойност във вас, просто го споделете. Благодаря ви. Утре 11 часа отново тук с 11.30 една прекрасна среща с Ани Мандала и разбиране за това повече как може да всеки един от вас да трупа опитно за това да балансира себе си с рисуване на мандала. Поканете и ваши приятели да рисуват мандала също. Дайте им линка на страницата. Благодаря ви. До нови срещи. Желая ви един прекрасен ден. Чао!